Бавно. Бавно. Главата сега наведи. Наведи главата. Йоана. Йоана. Колко пушли, тя се разсее вече. Екстра, екстра. Браво, браво, Милана. Ставай. Тя е вече на прага на изтощението вече. Още един път ще го направим ли? Още един път. Още един път. Не тука. От другата страна, от другата. От тука не става. От тука не става. Ела от стълбите. Ела. Ела от тука. От тука. Айде. Качвай се. Качвай се. Самичка, бавно, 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 бавно. Гледай в краката. Гледай си в крак. Бавничко. Наведи си, наведи главата. Давай. Давай спокойно. Браво. Ставай. Айде пак. Айде пак.